Колку пари събрахте до сега за кампанията на Ники? Не мога точно да ви кажа, но съм някъде към 160-70 хиляди лева, а трябва още да. А с какви прояви ги събрахте? Само с такива инициативи, доброволни. Продавахме мартеници, живи стативи. Чии са рисунките, които продават? На деца от училищата, от които те рисуват за каузата и ние ги продаваме вместо тях. Събираме ги за Ники и така. А какъв е Ники? Ами лично не сме го виждали, поне аз, но е човек като нас, на когото, ако сме хора, трябва да помогнем. Абсолютно, много хора се ангажират в момента, има много клубове за различни възрастови групи, които се занимават с инициативите за Ники и ние сме от Интеракт клуб Пловдив Пловдин и ние абсолютно всяко едно, всеки един проект в момента ни е с цел да съберем пари за Ники и средства. И ние сме ученици от 12 до 18 години. Той е бивш наш ученик от Русската гимназия. Така. Обзето всички хора се опитват да се включат в това и да помогнат, независимо от това на каква възраст са, откъде идват, с какво занимават и така. Още една изложба за Ники ли правите или купувате? Купувам, аз втори път идвам да купя. А вие сте галеристка? Аз съм галеристката на Резонанс. Да. А тези рисунки са детски, така ли? Това са детски рисунки в помощ на едно болно детенце Ники. Да. И аз винаги се включвам. Ние също сме правили една такава акция за едно друго болно детенце. То беше преди години. А вие, кажете ми нещо за кампанията до сега. Те бяха няколко прояви. А няколко. Сигурно за вече над 100 прояви. Аз вече не мога да ги изброя. Къде се измислят? Къде се генерират? Имаме си организационна група, която това общо взето занимаваме. Приятели на Ники, леле му на Ники, в нея и общо взето по-разпонтанно. Какви точно прояви бихте ли изброили няколко? Ми спортни мероприятия. Сега в неделя има баскетболен турнир, имаше футболен турнир. Имаше мартински базар, има театър другата седмица. Помага ли това на Ники често душевно? Помага, естествено. Не само с парите? Да, разбира се, това най-много му помага. А как е това в момента? Как да ви кажа? Лекува се. Лекува се.